Обичаш ли книги? Ето топ 5, които променят животи. Топ 5 книги, които трябва да прочетеш. Номер 1. 1984. Джордж Оруел. Книга за контрол, свобода и какво означава да бъдеш свободен мислител. Номер 2. Малкият принц. Антоан де Сент-Екзюпери. История за любовта, загубата и смисъла на живота, която всеки разбира по свой начин. Номер 3. Да убиеш присмехулник. Харпър Ли. Книга, която ще те накара да мислиш за справедливостта и човечността. Номер 4. Алхимикът. Пауло Коелю. Пътешествие към сбъдването на мечтите и откриването на истинското аз. Номер 5. Гордост и предразсъдъци. Джейн Остин. Любовна история, която надхвърля времето. Класика, която вдъхновява. Коя е твоята любима книга? Сподели в коментарите. Абонирай се за още книжни препоръки.